089. Аз съм. Тебе ли? Не. Тебе ли? Да ти вдигна ли? Добре. Леко орехът. Тук трябваше да направят. Трябваше да му дам на Бого телефон. Ама той го има неговия ще усети. Аз затова иначе по едно време сработих да му го дам. Мине напред, че правя клип. Правиш ли? Ми да. Тия глухарчета сега тук ги... Снимай. Чакай, тук. Айде, върви почи там, ако мога намериш лука. Охо, гледай. Ама той така си мима другия телефон, не сега си му го имам, аз даже го имам. Ама наистина прав беше. Ама той го има и като го набере да ми звъне да види дали може му спише Боро и стане бел. Той кьорал бе. Кьора хубаво. Той има някакво чища лук. На най-хубавия върви. Аз ще бъда отдалече. Трябва да набера. Тук някой смок, ако излезе. Той дядо му казва от горния край или по средата? Айде, отворите, пази се. Айде, те. Айде. Ама вътре в... така. Улията. Те. Айде, прекръсти се, ако можеш, аз се прекръсти, ама няма. Айде, готово. Айде пък. Айде, Боже, опази. И до година да кършим тук да стане, да знам удар. Лукови глави като тини да има.